Какъв хуй ще направи лут? Ай сега да видиш пак второ повторение ще направи. Хай давай. Сега ще видиш ти с кой си тръгнал да си играеш. Леле, какъв дърт гаден селянин. Кажи, какво правиш в градския транспорт, бе? Кажи, как опипваш момичета, малки момичета, бе? Целият тикток пише, че си педофил. Целият тикток. Педофилкин. Да мога да ти тегля един кур. Казах ти го. Аз ти го казах на тебе. Ма ти имаш ли такова нещо, бе? Галинче, благодаря ти, браво. Галинче, чакай на спида, бе, не дей така. Чакай на спида да играем умно, да го гасим убедително. Не дейте да мятате сега. Знам, че искате винаги да съм напред, но играйте убедително. Само вижте какви са му в лайфа, кои го гифтят. Само мангусти. Само мангусти го гифтят. Няма значение кой ми гифти, психично кой болни. ми гифти. Как да няма значение? Само неандерталци. Само неадекватниците гифтят. Само неадекватници. Мен трудно се ме репортнат. Не се е родил човека, който да ме репортне още. Да.